И здравейте, ютубъри! Днес снимаме да дропа. Сега ще изляза. Изляза от игра, че да почна първия левел. Защото аз тук съм на левел 8. Малко. Отново да минем левели. Това ще е... Да, втори епизод. Не, първи епизод, извинете, на да дропа 2. Почваме първи левел. Така, на къде отиваме, бе? На къде, бе? Аз умрах. Не съм. Ну ладно. Дай пак, защото бях на геймът. 0. Аз не правя 0. Сега ще скоча. Така. Какво да направим? Едно пускам се. Малко. Да излетя. И да падна. Още. Или направо се кача догоре, откъде падах. Така. О, вижте, играем мултиплеер! О, yes! Значи мога тъпа Броски 228. Броски 228. Я дай да се направя съм на минути да умира. Капала ми умира. Дай пак да го плъкна. Не мога. Защото съм аз. Извинете само за малко, ще пробвам едно нещо. И ще продължа с клипа. Ще го спра в момента. Да. Въпнах се този опит не става. Продължаваме с Дропър 2! Така, точно тук съм. Никакви чънкове не ми зареждат. Мада! Пак не ми зареждат скапани чънкове. Нищо не ми зарежда. Видео settings. Сега сега на 16 чънка. И те може да лаги. Не знам. Да, лаги! Айде! 4, 3, 2. Ето, заредиха ме обаче накрая. Дали ще го мина? Пишете долу в коментарите според вас. Ето, зареждат ми чънковете. Ето е много яко. Браво на мене! Вече ми зареждат чънковете, бе. Левел 1. Така. По средата смилита ще на жълто купче, както знака и харето. Не стана. Така. Цъкам бутона и бързо на жълто купче. На жълтото съм. Не! За малко да вляза, бе. Виждате ли, бях близко. Съвета на Алфа беше. Към знака! Не знаеш да мърдам. Той другото блъско видео съм. Влязох с другото име, защото в Белтинския ме баннаха. Успях! Да, ще назаде. И с... Я? И кое блъско видео съм? С малката буква имам 14 фейла. YouTube написах, не да искам. Пък не исках и написах YouTube. Съкатенец. Аз пък без да написах. Така. Стоя на него. Стоя. Успях! Не! Се опитвам да не подсувам. Защото само 10 минути мога да снимам с бандикама. Мишката ми лагна, не можах да се мръдна. Мръднах. Това път аз мръднах. Моя грешка беше.
се мърдам. Yes! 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 Успях. Никога не казвай. There is a diamond in inch. Аз дъмът съм го взел, ето го в Ender Chest, защото аз тая нива нали съм криминал. Така, къде е синия бутон за да мине левела? Така. Нали да спалвай, мое! Така. Извине, това беше домахано. Защото съм гладен. Това ти нещо, колко ще пада, аз да не падам от небостъргач, което е до слънцето. Аге, пускам се на Game Mode. Но, разбира се, че се пусна Лагна. Срок за лага. Ще се върна когато се телепортна там. Тук сме спална, ма. Отиваме на левел 2. Секунко, което нещо. Пак ли ще падам? Виждате ли? Не! Ко направихе? Това. Така, къде е копчето? Сещам се за което нещо е. Сещам се кое е левелче. Сега тук трябва да намеря. Какво пише? Абе, аз не знам толкова много английски, само да знае! Те. Дай. Yes. Чест някъде. Но така, има черно копче, аз ще го видя защо се за да намеря чест. Секунда. Но той ще ме изстреля. Аз къде изчезнах Не! За чест. Дай му по-скоро. Нямам обяснение, пак съм си минала. Така. Аз го правя. Отново се връщам се, щом ни на облаците.